Добър вечер на всички. Първо искам да се извиня от името на господин Младенов, че няма да може да присъства на тази вечер. И затова аз съм тук. Първо да ви кажа няколко думи за мача, как го видяхме ние, треньорското ръководство. Едно по-слабо първо полувреме. Не можахме да влезем в мача така, както искахме. Пак казвам, не играхме по най-добрия начин първото полувреме. Но през второто полувреме направихме всичко възможно и успяхме да победим коравия отбор на Ботев. Създавахме положение през второто полувреме, така доста по-бързо се изнасяше топката, по-бързо отивахме в половината на Ботев Пловдив. Пак казвам, закономерно победихме. Съжалявам, че само 1-0 победихме отбора на Ботев Пловдив. Благодаря и на публиката, нали, радваме се, че и сектор Г вече е в добро състояние и виждаме, че нашите привърженци, нашите фенове напълниха сектор Г, за което и благодаря за подкрепата през целия матч. Ако има. Канал 3. Малко с насмешка. Хората, които са гледали матча се предаваше по телевизията, видяха, че съдийството беше на добро ниво. Други въпроси? БНТ. Господин Нанков, в матч, който ЦСКА през по-голямата част имаше превъзходство, дали ви притеснява това, че отборът не създаде много голови положения и доста не бяха много голови положения до първото попадение, когато Ботев вече се отбори? Да, съгласен съм. Този път не можахме да съдадем чисти голови положения, за разлика от предния матч. Знаете, предния матч създавахме 10 чисти голови положения с Берове, успяхме 2 гола да реализираме. Този матч не се получи определено, но пак казвам, желанието и мотивацията през второто полувреме особено беше на едно добро ниво. Канал 3. Да, не влизаме по най-добрия начин в тия мачове, които вие изброихте. Единственият мач, който така започнахме на добро ниво, но получихме гол, беше мача в Стара Загора. Нали, така се получава, че когато... Това е слабост, ние знаем тази слабост, но опитвам се да... учебно-тренировъчния процес да променим тази нагласа в футболистите. Започваме малко лежерно първите 15 минути и после цяло по време търсим да намерим себе си. И затова някой път не се получава. Ще искам за напред да от самото начало на матча да започваме по най-добрия начин.